Здравейте! Добре дошли в поредицата от уроци за инсталиране и конфигуриране на Apache под Linux. В тези уроци ще се запознаем как се инсталира Apache под Linux, как да го конфигурираме. Ще се запознаем с програмите, които могат да ни помогнат при изграждане на един вебсайт. То ще бъде в няколко части, 4 или 5. Първата ще бъде инсталиране на Apache. Втората част ще го конфигурираме. На третата ще се запознаем с програмите, които са ни необходими за инсталиране за създаване на електронни страници. Но ако той се окаже по-дълъг, мога да го разделя на няколко части. В общи линии това. Ако има някакви въпроси или нещо не е ясно, задавайте, пишете си въпросите в YouTube. Това е за тази част. Заповядайте в следващата.